Знам колко е досадно, като си вкарвате интернет, чакате техниците по 5-6 дена, те бъркат адреса, звънат ви, тук няма никой. А пък ако после ви се наложи да смените рутера, например, отново трябва да ги чакате, пак същите драми, пак същите схеми, за да дойдат да ви го направят. Така че в днешния епизод ще ви покажа как сами да си сетнете рутера и да имате един хубав интернет, без да занимавате с никакви други хора, техници и всякакви други. Здравейте, пичаги! Днес съм подготвил едно рутерче и ще ви покажа как сами да си го сетнете, как да си го свържете, как да си направите Wi-Fi мрежата и всичко, което ви е необходимо. Така че започваме. Първата стъпка е да свържем кабелите към рутера. Това е лесно, но понякога може да объркате. Така че сега ще ви покажа. Първата стъпка, взимаме кабела, който след 300 зора техниците са дошли и си го вкарали. Взимаме кабелчето и го бутаме в едно портче, което обикновено различен цвят, пише WLAN на него или интернет или каквото там пише и вкарваме кабела, който идва от самия доставчик, от свича отвън на входа и така нататък и го вкарваме тук, в този различен порт. Следващата стъпка, взимаме си едно Ethernet кабелче и го вкарваме в един от другите портове, които пише Ethernet или LAN на тях и го вкарваме примерно в първия порт на рутера. И другия край на кабела го вкарваме във вашия Ethernet порт на компютъра. Така. Това е горе-долу всичко, което трябва да направите като свързване на кабели. Хубаво е също да захраним рутера, защото иначе нищо няма да направим. Така, една стъпка, която сега може би ще ви се наложи, е да ресетнете рутера към заводските му настройки. На всеки рутер има едно копченце, на което пише ресет. Натискаме го, задържаме няколко секунди и рутера се връща в заводските си настройки, което ни е важно. Сега много от вас си мислят, свързахме интернета, свързахме рутера към компютъра, всичко трябва да работи, да, обаче сега започва трудната част и това е настройката на този рутер, защото в момента това, което направихме, нищо не прави, няма да имате интернет по този начин, така че трябва сами да си сетнете рутера. Какво трябва да направите? Всеки рутер си има свой собствен IP адрес, юзернейм и парола. Най-често той е изписан на кутията или на лепенката на рутера. Най-често това е примерно 192.168.1.1 или пък някаква друга комбинация горе-долу от същите цифри, но пише го някъде или на кутията, или на стикера. Така че това, което трябва да направим е да влезем в браузъра и да напишем този IP адрес. След като го напишем, ще ни излезе прозорец да въведем юзернейм и паролата. След като вече сме ресетнали рутера, това означава, че трябва да въведем дефолт юзернейм и паролата, за да влезем в настройките на рутера. Най-често това са примерно админ или нещо такова. Но както ви казах, пише го на кутията или на рутера, или пък ако случайно нямате тази лепенка или пък нямате кутия, може в интернет да проверите на съответната марка рутер, да проверите какви са дефолт юзернейм и парола. Също там може да проверите какъв е и IP адреса на този рутер. След това започваме с основната настройка на рутера и тук ще ви трябва вече малко помощ от доставчика ви на интернет. Има няколко типа връзки, които доставчика ви осигурява. Едната е динамично IP, която е най-често срещана в България и е най-лесна за сетване по този начин. Другото е статично IP и другия тип връзка е така наречената PPPoE, което означава, че вашия доставчик ви е предоставил юзернейм и парола. Сега ще ви покажа трите метода, в зависимост от типа връзка, който вашия доставчик ви предлага, как да си сетнете рутера. Първият метод за връзка е с динамично IP, който е най-често използван и е най-лесен за сетване, така че ето вижте как да си сетнете рутера, ако имате такъв тип връзка. Първо е важно да се каже, че всяка марка рутери си има специфичен начин за това как се правят настройките и различен интерфейс, но принципа на всички е един и същ и методите са идентични. Методът с динамичното IP е много лесен и не трябва да се правят почти никакви настройки. Това, което е важно да се каже тук, че най-често доставчика ви е сложил защита на връзката по MAC адрес. Така че след като направите настройката, трябва да им се обадите, за да променят или добавят в тяхната система MAC адреса на устройството, което използва тази връзка. След като го направите, вече би трябвало да имате интернет. Следващия тип връзка е с така нареченото статично IP. Така че ето вижте как може да се сетнете рутера, ако вашия доставчик ви предоставя тази страхотна опция за статично IP. При този тип връзка вашия доставчик трябва да ви е предоставил един списък от цифрички, които са съответно IP адреси, Gateway, DNS сервер и така нататък. Това, което трябва да направите вие е да въведете цифричките на съответните места в настройките на рутера и сте готови. Тук отново е възможно да има защита по MAC адреси и може да се наложи да направите стъпката, която описах в предишния метод. Следващия тип връзка е PPPoE връзката. Това означава, че вашия доставчик ви е предоставил юзернейм и парола
И тук много лесно ще се справите отново с сетването на рутера, така че ето вижте как се случва това. Единственото нещо, което трябва да направите тук е да въведете в настройките на рутера съответния юзернейм и парола. Тук отново може да има защита по MAC адрес. Да, за всеки един от тези методи за свързването ще трябва да се чуете с вашия доставчик на интернет. Ще трябва да си поговорите малко, да изчакате половин час, да слушате мелодийки, да ви казват, че вашето обаждане е важно за тях. Но това е начинът, няма как, освен ако в договор някъде не са ви дали всичката тази информация, която ви е необходима, което никога не се случва. Така че, съжалявам, няма как да минете без поне да си поговорите малко с вашия доставчик. Ако сте направили всичко по начина, по който ви казах, вече трябва да имаме интернет. Да, обаче ние не искаме само с кабелче да се движиме, а искаме да имаме Wi-Fi навсякъде вкъщи. Много добре знам, че искате Wi-Fi, защото много гледате видеята за Wi-Fi, просто това ви е някаква мания, ма явно вече всичко става безжично, така че следващата много важна стъпка е да настроим Wi-Fi мрежата. За целта трябва да отидете в Wireless таба на рутера и да активирате Wi-Fi мрежата. След това изберете име на вашата мрежа и най-важното да зададете начин на защита, който най-често е с парола и съответно трябва да напишете вашата парола, която искате да използвате. Другите настройки тук в по-голямата част от случаите няма да ви се наложи да пипате. Вече трябва да имате интернет навсякъде у вас, обаче какво правим, ако Wi-Fi сигнала ни е супер слаб? Ако имате този проблем, специално за вас съм направил едно видео, в което може да видите много интересни методи как да засилите вашия Wi-Fi сигнал, така че непременно го изгледайте. Както винаги, надявам се с това видео да съм ви бил полезен и да съм ви спестил много мъки и чакане на техници и така нататък. Така че ако съм ви помогнал и съм ви бил полезен, дайте палец нагоре. Това е виртуалният еквивалент, с че сме почерпили една бира, така че дайте лайкове колкото искате. А пък ако не съм ви бил полезен и не сте успели да си сетнете интернета вкъщи, дайте им палец надолу. Знам, че ви казвам, че няма да ви се сърда, обаче ако знаете като видя палец надолу какво се случва, не мога да спа под цела нощ, после на другия ден не мога да... Страшна работа, няма да ви обяснявам, защото направо на катасета. Така че, какво исках да ви кажа? За Facebook страницата исках нещо да ви кажа. Да, лайквайте във Facebook страницата, там може да си пишеме. Има интересни постове, които пускам от време на време. Там може да ни пишете лични съобщения, знаете, че отговарям на всички. Или поне така казвам, вие няма как да знаете, че отговарям на всички. Може да ни пишете в коментарите, задължително ми пишете в коментарите всъщност. На лични съобщения в VBOX, където ме намерите и пишете. И ще се видим следващия път, евентуално.